Еми нищо, гледай да си го добавиш, защото то си е за тебе. Ами почна ли от Package Control? Трябва да почнеш първо Package Control да инсталираш и след това от Package Control си търсиш съответните плагини и си ги добавиш, това е много лесно. Първото нещо, което трябва да инсталираш е Package Control. Напиши в Google Sublime Package Control, той ще отведе на сайта, на който си е написан, то си има един код, който съпейства. Всичко е много подробно описано и много лесно. Сега, между нас казано, има едни неща, всъщност да се разберем дали ги знаете, вие може да си ги знаете. Сега, добре, аз работя с Mozilla, но същите добавки, може би не точно със същото име ги има и за Google, ще ги намерите. Първото нещо, което ще ви отползва от тук нататък е тъй наречената добавка Measure It. Ето, излиза ви с тази линейка, може да си я добавите, после ще си ги добавите вкъщи на спокойствие. Ще си ги добавите към браузъра. Какво прави тази линейка? Може да си измервате широчината на елементите. Ще ви бъде полезно. Височина, дължина, широчина. Нали, това е полезно, инсталирайте си го. Measure It. Measure It. Ще си го видите после, ще си го добавите. Може да си добавите и Firebug за Mozilla. То ще ви служи да си гледате кодовете, нали. За сега по-простички, после по-сложнички. Си ги разглеждате, има си конзола и други работи. От добавките, другото нещо, което ще ви от полза и е интересно да имате, то мисля, че пак трябва да го добавите, но се появява тук. Това е Tilt. Това е добавка, за Chrome не знам, сигурно има. Само да отворя някой по-грамотен, а не моята задачка, някой друг сайт. Tilt е добавка, която ви дава възможност триизмерно да си гледате сайта. Триизмерно в смисъл да видите как са подредени отделните елементи и как са вложени един в друг. И като го завъртите, може да го видите как е разположен. Значи в основата първия елемент, тук не се вижда много хубаво. Може би трябва да го намаля. Значи всеки елемент е в определен цвят. Синьото са дивовете. Явно в този див има вложен някакъв unordered list, тук като гледам легендата. После следват list айтъмите, после в list айтъмите има сложено някакви линкове и така нататък. Това е интересно, може да си добавите да разглеждате структурата на уебсайтовете. Така, да видя нещо друго. Да, ще ви трябва от тук нататък мишка, ще ви е по-лесно да работите с мишка, който не ползва мишка да си добави. Защото ще му бъде трудничко. Поне на мен ми е трудно без мишка вече от тук нататък. Така и толкова, като водна част, разбрахте за картинките за другия път и да си помислите какъв сайт ще правите, защото според прес е доста по-лесно до някъде да се прави сайт. Днес с какво ще се занимаваме? С много неща. Надявам се да не избягате до края. Значи първо ще задаваме размери на елементите с width и height. Мисля, че това го знаете вече. Ще разгледаме за какво служи дисплей, какво може да правим дисплей. Ще разгледаме марджини и падинги или тъй наречения CSS Box Model. Ще се бориме с позиционирането и ще си правиме до някъде нашите веб странички да бъдат респонсив. Какво значи респонсив? Да се виждат на всеки екран. Да изглежда добре на всякакъв екран. Горе-долу, нали? Защото това не е всичко, което ще правим днес. Има още. То винаги има още в тази сфера. Така, width и height. Има ли нужда да обяснявам какво означава width и height и за какво служат? Широчина и височина. Задаваме широчина и височина на всички елементи или може да зададем width и height? На повечето елементи. Моля? На блоковите елементи. Само на блоковите елементи, да, някой е внимавал. Само блоковите елементи имат width и height. Inline елементите обаче можем да ги направим блокови елементи с display блок и тогава може да им да задаваме width и height.
Нали, няма проблем тогава и на тях. Но не се мъчете, кажете ми инлайн елементи. Поне един инлайн елемент, може ли? Моля ви се, поне един инлайн елемент, кажете. Не. Инпут май са, инпутите се редят един до друг, значи инлайн, извинявам, инлайн са. Добре, инпут, но това е малко по-особен случай. Друг елемент, инлайн елемент. Не, тия ги забравете, изобщо такива елементи няма. Инлайн елемент. Поне един. Елемента е инлайн елемент. Не се мъчете за да задават размери на линковете, просто няма да ви се получи. Тоест мъчете се, но няма да се получи нищо. Така. Span е също инлайн елемент. Така. Съответно, както може да превърнем инлайн елементите в блокове, можем и блоковете да ги направим инлайн елементи. За какво ще ни служи? Най-голямата практическа полза от това е най-често използването да наредиме менюто. Менюто, нали, представляват лист айтеми, в които са вложени линкове, и за да превърнем лист айтемите, да ги наредим един до друг, един от вариантите е да им кажем display inline. Обаче inline блок, защото ако им зададем само inline, няма да може да им задаваме размери. Няма да може да контролираме размерите им. Всъщност размерите им ще се определят от това какво съдържание имат. Така. Преди да преминем към марджини и падинги, аз ви предлагам да отворите задачките. Задачките са ви в сайта. Превъртате ги от началото. Искате ли да ви направя демонстрация как превръщаме инлайн елементи в блокове, или сами ще се преборите с това? И съответно от блоковете как ги правим инлайн? Няма да е за да покажеш. Добре. По-смело. Вие се по подразбиране днес дойдохте много стреснати. Добре. Така, само да свържем файловете. Винаги си правя проверка дали съм свързала с CSS файловете. Надявам се, че и вие го правите. Защото винаги е възможно нещо да оплескаме. Добре, значи всичко е вързано и е окей. Така. Сега, най-често всъщност, едни от най-често използваните, това са на ordered листа, нали, вътре с list item, който има A. Този плагин, за да пише толкова бързо, се казва Emmet. Може да си го инсталирате, ако искате. Ако ги отворя в браузъра, нали, ето ми ги линковете, те са подредени един по друг в момента, защото са блокови елементи. Освен това, добра практика е от тук нататъка да си осветявате елементите в различни цветове, за да им виждате големините, размерите им. Нали, височина и широчина. Тоест ли сайтамите, аз ще си ги отцветя. С някакви служебни цветове си избирате, които след това не забравяте да махнете, естествено, за да ги разграничавате един от друг. Това да не се бърка. Ето така. Значи в момента list айтемите ми
заемат, нали, защото те са блокови елементи, 100% широчината, нали така? Сега, искам да ги подреда един от друг. Какво трябва да направя първо? Inline, окей. Как ще ги нареда един до друг? Преди да ги нареда inline, друго нещо трябва да направя. Нали, за да мога да реда нещо, трябва да има място за него все пак. Те, ако се вземат 100% в широчината, аз ще мога ли да ги нареда едно от друго? Трябва да им намалим размера, да. Трябва да им дадем някакъв по-малък размер, не забравяйте, защото ще го се опитвате да ги редите един до друг, ще им давате inline блок, то е правилно, обаче те като вземат 100% от широчината, вие каквото и да се опитвате да направите, няма как да ги наредите един до друг. Да речем, ще им дам по 20%, за да ги намалим. Затова ви казах, нали, да си ги отцветите, за да се подсещате, че са много широки, няма как да ги редите един до друг. Така, и след като съм им намалила широчината, вече спокойно можем да им дадем inline блок. И тогава те ще се подредят едно от друго. Така можем да направим с абсолютно всички блокови елементи, дивовете, параграфите. Стига обаче да има място за тях. Нали, първо трябва да са с по-малки от 100% широчина и второ, ако искаме да подредим 3 параграфа един до друг, трябва да има и за трите место. Добре, айде да почнем задачките. Почнете да ги правите някъде до към четвърта задачка, след което ще по-добре. Така, много често ще срещате това понятие CSS Box Model, даже ако си отворите браузъра на Inspect елемент, който иде от браузърите, всеки един елемент ще го виждате. Ето, виждате ли отдолу? Box Model. Виждате. Виждате ли го, една такава кутийка начертана? Тя ви визуализира вашия елемент. В средата е размера, който вие сте задали като width и height на елемента. След това се подрежда падинг, ако сте задали падинг, бордър, ако имате бордър, и марджин. Т.е. вашия елемент като пространство, което заема, е съвкупност от тези свойства. И сега, какво имам предвид? Ако ви кажа, т.е. ако имате за задача, ето това е моя вебсайт, моята веб страница, да отворя пак в браузъра. Да видим как изглежда. Да разгледаме линковете. Да, извиняйте. Да разгледаме линковете. Така ще го оголемя, се концентрираме върху линковете. В момента моите линкове, мисля, че съм им задала width и height. Width поне със сигурност съм задала. Да, width. Имам width. Добре. Махам width, свойството, и в момента те са толкова големи, колкото заемат каквото съдържание имат. Ако вътре сложа по-голям текст, те ще се разширят. Нали? Сега вие имате за задача вашите линкове да заемат ето този цвят тук странен, да бъде с размер 100 пиксела широчина. Да речем, 100 пиксела е много, айде да е 30 пиксела широчина и 20 пиксела височина. Това ви е задачата. Хайде да си го напишем. Значи width 30 пиксела и height колко казах? 20 пиксела. Добре. То не е кой знае каква разлика. Хайде да го увеличим малко, да го удвоим. Се вижда по-добре. 60 на 40 стане. Ей така. Значи, крайният ви размер на тия линкове, този линк трябва да взема толкова. 60 на 40 пиксела. Сега, първо, аз съм ви казал, че браузърите задават на всички елементи някакви дефолтни свойства.
Нали така? Едно от нещата, които браузъра ви дава като свойство по подразбиране на абсолютно всеки един елемент, който ще ви обърка сметките, когато почнете да редите и когато изпълнявате задачата за тия размери на линковете, е, че браузъра по дефолт ви слага марджин и падинг някакъв. Всеки браузър, за да ви е по-добре, различен размер ви дава. Това нещо го преодоляваме последния начин. Правиме ресет на... Преди да почнем да редиме, правиме ресет на марджин и падинг на всичките елементи, които използваме в нашия код. Почваме да ги редим. HTML, body, изреждате всичките елементи, които сте срещали. Аз използвам, които сте използвали. Unordered list, list item, какво имам още? Link, image, съм си написала. Параграф, мога да мина на нов ред малко, за да се вижда по-добре. Div имам. И задължително нулираме margin и padding. 0. Padding 0. Сега, когато е 0 размер, не е нужно да кажете пиксели или ще са сантиметри или ще са проценти. Нулата си е 0. Нали, няма нужда да уточнявате, конкретизирате какво. Така, анулираме елементите, т.е. анулираме марджина и падинга и вижте как се поразместиха нещата. Т.е. браузъра ни беше сложил някакви неща по подразбиране. Така, задачата беше, значи 60 на 40 размер. Добре, ама този линк се е залепил тук горе, изобщо не ми харесва. Хайде да му отлепиме малко, да има някакво пространство около него, около текста. Този ще ви показва. Значи в момента текстът е залепен точно до края на пространството, което заема съответния елемент. Нали така? Ние искаме да му сложим колко? Колко пиксела да има? Да речем 5 пиксела. Добре. 5 пиксела отгоре, 5 пиксела отстрани. Тук има пространство, защото просто ми е малко съдържанието. Сега, за да отлепиме текста отгоре, нали сайта му ще сложа падинг 5 пиксела, казахме. Така. Нали, задала съм широчина и височина, нали, така, каквито бяха по условието. Сега обаче обърнете внимание, след като зададох падинг, какво става с размерите? Те се увеличават, т.е. моят елемент заема по-голямо разстояние. И вече размерът му включва и падинга, освен width и height, по 2 падинг, отгоре и отдолу и отляво и отдясно. Т.е. за да си остане в тия 60 на 40, какво трябва да направя с падинга? Трябва да намаля 60 на 40, трябва да извада падинга и за да ми останат размерите 60 на 40, как трябва да го извадя? Точно, 50 на 30. Защото падинга е, нали, по два пъти трябва да го добавим. Добре. И нали сега вече този размер е пак 60 на 40. Сега тук нямам линейка, но мога да отида в Mozilla. Ако не почне да се апдейтва, веднага ще го включа. Същото може да го видим и с Inspect елемент. Този Inspect елемент веднага обърнали сте внимание, че ви дава размер ето 60 на 40, нали така? Виждате ли го? Сигурно не го виждате, защото е много ситно, но това черното квадратче пише 60 на 40. Така, сега ако искам да раздалеча елементите един от друг, добавям, айде първо да сложим бордър, да добавиме бордър, да видите, че и този бордър също добавя в размера на елемента. Нека да сложим един бордър от порядъка на поне 2 пиксела. Бордър. 2 пиксела. Solid. Тогава размера на моите елементи пак се оголемява, защото към тях се добавя и големината на бордър. От всяка страна по 2. И даже вижте, че той и самия бордър, вие не го виждате, предполагам, добре, но в черното квадратче вече размера ми е 64 на 44. Тоест аз трябва да от width и height трябва да махна и големината на бордъра. С по 4 пиксела трябва да намаля, за да си остана в тия размери 60 на 40.
Значи тук минус 4 ще стане 46 на 26, нали така? За да мога крайен размер да имам 60 на 40, колкото ми беше задачата. Я да видим. Айде да. Да, 60 на 40 60 на 40 са. Добре. Сега, ако искам да ги разгранича тия елементи един от друг, да ги раздалеча, пак да имам, примерно снимката сами се е залепила горе за линковете, да имам разстояние около моите линкове от порядъка на 10 пиксела, начинът да го направя е като задам марджин на линковете. Марджин 10 пиксела. И вече в пространството, което заема моят елемент, ще се включват и марджините. Нали? Ето, виждате ли как ми го ви го дава браузъра? Той ви го... Личи ли си, че е друг цвят? Личи си, че е в друг цвят. Така, сега, margin и padding, обърнете внимание. Значи, когато са разположени елементите един до друг, виждате ли да са те пиксел? Аз ако махна обаче мишката, няма да се вижда. Марджина е до средата между два елемента. Тоест, когато са хоризонтално разположени, марджините на това съседни елемента се комират. Тоест, оцавим от 10 и оцавим от 10. Ако ви кажа марджин между линковете, искам да имам 10 пиксела, какво трябва да направите? Трябва да го разделите по 5 или за да задавате само единия марджин. Марджин left или марджин right. Имайте го предвид това. Обаче, вертикално ако ги разположим, да махне това display inline. Така. Това са особености, нали, които трябва да ги знаете, за да може да работите с тях. Сега, ако ги разположим вертикално, марджините няма да се сумират, няма да се добавят, те ще се захлупват. И ще остава този, който е по-големия. Нали, виждате ли марджина на този докъде е? До началото на следващия. Знаете ги тия особености, за да ви е по-лесно после като работите. Така, значи при inline елементите там по същия начин, там пък съвсем се покрива марджина и падинга при inline елементите няма да ви отблъснат вертикално. Да ви го покажа направо. Да ви покажа за какво става въпрос. Имайте го предвид, защото съм сигурна, че ще прекарвате часове да се опитате да направите нещо и то няма да се получава, защото не сте взели предвид, че това е inline елемент и при него марджина и падинга работят по друг начин. Тук в параграфа имам някакъв параграф, ще го отцвета, ще му дам ID, за да го отцвета така, първо ще го отцветя. Казах ли ви, когато редите елементи, да им слагате бекграунди? Мисля, че го казах. Ако не съм ви го казала, сега ви го казвам. Така ще ви е по-лесно да работите и да си виждате, да си върна само, да си виждате какво пространство от веб страницата ви взема съответния елемент. Да им виждате точно границите. Ето ми го, това ми е моят параграф. И сега в този параграф някои от думите ще си ограда в спан и на този спан ще слагаме някаква дума произволна. Ще зададем margin и padding. Примерно е на този текст. Така. И на спана той ми е единствен в елемента. Ще му зададем background пак, за да го видим къде е. Да го видим сега къде се появи. Нещо не съм запазила, най-вероятно. Да. Ето ми го спана. Това е елемента, който му дадох, нали, спан. Сега, хайде да му приложим върху спан и блок inline елемент, нали така? Добре. На спана даваме margin и padding, да видим какво ще се случи. Да.
Първо падинг. По 10 пиксела, за да е по-видимо. Какво става? Значи, настрани работи, може би. Да, работи, измества. Да видим дали е изместило хубаво. Много е голямо и аз не мога баш да си намирам елементите. Така. Да намеря само спана. Така, изключвам падинга. Значи настрани работи падинга, нали? Обаче на вертикално нищо не прави, просто падинга си препокрива съответно отгоре и отдолу стоящия текст. Нищо не прави. Ако добавя, даже може да си пишете между другото тук в конзолата, за да си тествате съответно правилата. Ето тук, както ми е сега курсора, може и вие пробно, вместо ходите с разхождате до Sublime и обратно и да тествате, директно тук може да си пишете и да видите какво ще се случи. Да сложим margin. Само че аз не мога точно хубаво да се оправя тук, ще си го прехвърля в... Прехвърли ми, да речем пак 10 пиксела марджин да задам. Ето марджина, пак по същия начин работи само на страни. Добре. Имайте ги предвид тези неща. Само да видя нещо дали има, което да съм забравила да кажа, за да ви задам следващата задача. Така. Начините, по които описваме марджин и падинг. Това е съкратения вариант. По един и същи начин важи и за маржин и падинг. Ще ви покажа за падинг. Когато от 4-те страни ще бъде един и същи падинг, достатъчно е да напишем падинг 10 пиксела. Ако отгоре и отдолу са ни по 10 пиксела, отляво и отдясно са ни по 15 пиксела, пишеме така. С две числа, с две стойности. Първото е отгоре и отдолу, второто е отляво и отдясно. Не се опитвате да ги запомните още днес. Сигурна съм, че ще решите много задачи и ще го запомните. Така. Когато от 4-те страни ще ви бъдат различни стойностите, изреждаме ги 4-те и те се четат по часовниковата стрелка. Горе, дясно, долу, ляво. Отгоре почваме и така по часовниковата стрелка се броят. Отгоре. Първото е отгоре и след това завъртате по часовниковата стрелка и ги изреждате. Това е сега. Ако, да речем, имате случаи, че навсякъде са 10 пиксела, но само отгоре ще бъде нещо по-различно, можете и в този вариант. Падинг, ето те ви излиза падинг топ, да зададете 18 пиксела. Поради някаква причина. Ако трябва, имате и този вариант за запис. Добре. Хайде да си направим едно меню. Менюто вече да го форматирате както трябва. И после ще ви кажа още един трик, но след малко. Направете си менюто. Само че там в задачата ви не ми харесва точно как на елементите. Няма по-лесно да става, да, от тук нататък става все по... Така. Да видим как аз и преди това ви казах, че принципно елементите, HTML елементите се подреждат, излизат на веб страницата по реда, по който ги написваме в HTML, но ние може да си ги разместваме, последните да станат първи, нали? За нас няма никакъв проблем. Как става това? Тихомир ще ни каже и Цвети. Добре. Ами не ми прави впечатление да отсъствате. Така. Значи как става това? По дефолт всички елементи са с position static. Тоест те се редат една след друго по реда, по който сме ги изброили в HTML страницата.
Сега, има няколко по-интересни начини за позициониране. Relative и Absolute. Fixed, толкова няма да се занимаваме с него. Може да тествате после вкъщи. Начинът, по който задавам позишнинга е Position Relative, Position Absolute. Нали, вие вкъщи си видите какво ви дава Position Fixed. Сега, тук съм си направила съм написала, въвела, само да погледна пак, мисля, че беше, аз ще го отворя направо в браузъра, да видя какво имам. Да, не е това, само че. Значи имам два дива с текст и снимка и отдолу имам още две снимчици. Сега, да разкарам това синьото петно, само че е много грозно. Така. Да се вземем първо с Position Relative. Какво прави Position Relative? Начинът, по който задаваме Position Relative, да речем, таргетираме div, да му сложим някакво ID. Това ми е първия div. Селектирам го този първия div. Синтаксисът е следния. Position Relative и му давам top, left, right или bottom, в зависимост от това на къде искам да го премествам. Top, да речем 20 пиксела и той ще ми го отмести отгоре надолу с 20 пиксела спрямо първоначалното му разположение, дефолтното му разположение в браузъра. Какво се случва? Ето така. Видяхте ли как го премести надолу? Целият div. И захлупи, но останалите си остават на местото, те не се преместват. Нали, премести се надолу. Нали го видяхте хубаво? Захлупи и следващите поред, те не помръдват, седат си там, където са си били. И с Position Relative искам да отворя само конзолата, обаче не мога. Не мога да я подхвана. Тази може би ще мога да я отворя. Ето ми го първия div. С Position Relative, местейки го, нали, първоначално, мога ли да те изключа? Добре, местейки го, да речем, ето намалявайки, той се връща към първоначалното си разположение, дефолтното, увеличавайки го, нали, той си отива на там, на където искам. Където ме води дизайн, например, или желанието ми за разместване на елементи. Сега, освен топ, мога да му задам и left, right, каквото ми трябва. Мисля, че отгоре трябва да го напиша. Left, 20 пиксела, той го мести настрани. Нали, мога да си ги разхождам както си искам елементите. Така, с Position Relative измествам спрямо първоначалното разположение. По-интересен е Position Absolute. На мен лично, да. Сега, условието за да работи добре Position Absolute е родителския елемент да има позиция различна от дефолтната. Тоест, трябва, ако ще местя този div, неговия родител, в който случай се явява бодито, или по-добре да си сложа тук един друг div, с ID wrapper, да речем. Той ще се явява родител на тия два дива, които съм си написала и на снимките. Значи затварям го ето тук. Значи условието за да работиме добре с Position Absolute е родителският елемент на елемента, който искаме да позиционираме, да има позиция различна от дефолтната. Тоест на рапъра, който по дефолт е с Static Position, ще му дам Relative, да речем.
Приключваме до тук. И сега, какво се случва като дам position absolute на този div с ID first? Това ми е първия ID. Първия div. Това ще го скрия. Слагам position absolute и да го рефрешнем в браузъра. И обърнете внимание, че той освободи мястото си. Следващите елементи, които са след него, веднага се нанасят на неговото место. И не остава празно място. За какво би ни послужило това? Ако поради някаква причина искаме този div да го закачим тук горе, тук няма да остане празно място, нали, дупка, а неговото място веднага ще се заеме от елементите, които го следват. Примерно, казвам. Нали, но в момента той е скрит ей тук отдолу, той не е изчезнал, той е тук. Просто следващия елемент се нанесе зад него. Сега, можем да ги позиционираме, да сложим първия елемент, който беше. Първия елемент, който беше, първия div да е тук, а до него да разположим следващия. Нали, с position absolute. Само, че за целта първо едно от нещата, които ни трябват, какво е? За да може да редиме едно до друго. Трябва да има място. Ширината трябва да съобразим ширината. Защото, нали, този, за да го поставиме тук до него, мисля, че ще ми трябва да го изместя настрани, ще ми трябва пространство, което да го нанеса. Значи на дивовете, които съм... Аз нямам дивове всъщност други. Ще им сложа width 44%. Сега, още нещо да ви кажа. Когато сдавате размери и редите в страниците си, не дейте да изчислявате до 100%. Примерно, ако широчината ви е 1000 пиксела, така да ги наредите всички, че крайната сума от широчините да е 100 пиксела. Винаги си оставите пиксел 2-3, защото браузърите си правят закръгления кой на където иска и заради един пиксел може да ви се счупи целият дизайн. По същия начин и с процентите. Не ги го докарвайте до 100%. Оставете ги до 99,5%. Примерно. Така, слагам широчините да са 44%. Така. И сега с Position Absolute мога да си ги подреда един до друг. Ще сложа на wrapper един фон, за да го виждате той къде се намери, какво място заема. Ще изчакаме малко това да се заради, съжалявам. Така. Да видим какво се случва тук. Малко мисля, че застъпих цветовете, не са. Значи това ми е рапъра, който взема това място. А той... И сега ще ги реда един в друг. Значи първия ми е с Position Absolute. Топ случай няма нужда да му задавам, защото той се намира на позиция 0 спрямо родителския си елемент. Т.е. той няма да се измести. Тъй или иначе е на позиция 0. По-скоро на следващия div, който ще му сложа div с ID second, трябва да го измести странично, нали, за да мога да виждам и двата div. Той няма все още ID. За да видите наистина, че си имам два дива, не са изчезнали. И оговорката, че е first и second са position absolute. Топ е безмислено да им задавам. На first няма смисъл да му задавам position top, защото той си е застанал там. Подредил си е на позиция 0 спрямо родителския, но на second трябва да му кажа, че искам да е на 0 отгоре.
А отдясно според вас къде трябва да го разположи отляво, за да може да се вижда? Ако двата са на широчина 44%, отляво на колко трябва да го отместя, да се виждат и двата дива, да застанат един до друг? Ако ги сложим... Добре, поне на 50. Може и не по-малко, но 50 е окей. Добре. Виждам, че схващате за какво става въпрос. Само, че стана една мацаница. Това стана така, защото горе ми се качиха снимките. Значи снимките, които бяха най-отдолу, помните ли ги? Те си отидоха и застанаха на позиция 0. И се наредих. Тоест и тях трябва да им задам. Значи първо рапъра ми няма височина. Това ще ви се случва и на вас. Трябва да му задам някаква височина, за да мога да не се получава тая мацаница, да речем 500 пиксела. Защото той се сви. Аз ще му сложа някакъв друг по-контрастен цвят, защото така ви се слива и вие не ги виждате добре. Синьо нека да бъде. Това е рапъра. Той няма височина в момента. Така малко по-добре, нали? Така, това ми е първия див, това ми е втория див, но тук на всичко отгоре са се намърдали и снимките, които не ми харесва да са там. Значи и тия снимки трябва да ги сложа в един див. Така, пак с някакво ID, да речем. Gallery. И този div също може да е с Position Absolute. Не може, ми е желателно да бъде, за да мога да му кажа къде точно да застане. Да, ама трябва да го напиша, нали? Не мога да си пиша просто така. Gallery. Нали? Така ми е ID-то. Пак е с Position Absolute. Можех да напиша всички дивове да са с Position Absolute, но изпуснах. Position Absolute и Top да бъде... Колко ми е висок рапъра? 500 пиксела. Да речем отгоре да бъде на 400 пиксела. Да видим какво ще се получи. И ето ги, тия снимки слязоха надолу. Сега може и по-добре да ги наредим. Въпросът е, че се махнаха от... Не са в началото. Сега, имате една задача, която имаме доста време, имаме цял час почти да се борим с нея.